Средновековието – епоха на рицари, замъци и катедрали. Време, когато величествени крепости се издигат над хоризонта, а готически катедрали се стремят към небесата. Но зад блясъка на кралските дворове и пищните банкети се крие един мрачен свят, изпълнен с тайни и страхове. Свят на болести и смърт, където животът на обикновения човек е изпълнен с несигурност и страдание. Болести, които помитат цели градове, оставяйки след себе си само празни улици и купища мъртъвци. Чумата, която безмилостно унищожава цели общности, е само една от многото заплахи. В това пътуване назад във времето ще ви разкажем за 10 от най-страшните болести, белязали този период. Ще разгледаме как тези епидемии са променили хода на историята и как хората са се опитвали да се справят с тях. Ще се потопим в свят на страдание, но и на борба за живот. Ще видим как въпреки всичко човешкият дух не се предава и продължава да се бори за оцеляване и надежда. Представете си, че смъртта дебне от всякъде. Черната смърт, невидима и безмилостна, покусява 1/3 от населението на Европа. Лепрата болест, която не убива бързо, но те осъжда на живот в самота и страх. Лицата, обезобразени от болестта, се превръщат в символ на отчаяние. В миналото, тези, които страдаха от проказа, бяха изолирани в специални болници, наречени лепрозариуми. Там те прекарваха дните си далеч от обществото, в постоянна борба с болестта и стигмата. Техният живот беше изпълнен с болка и тъга, но и с надежда за изцеление. Едрата шарка, безмилостна към всички. Тя оставя не само белези по тялото, но и дълбоки рани в душите на оцелелите. Войната е ужасна сама по себе си, но тя носи и други опасности. Тифът – невидим враг, който не прави разлика между войници и цивилни. Гангрената, причинена от заразено зърно, превръща живота в агония. Хората вярват, че са прокълнати, а болката им няма край. Ухапване от животно може да бъде смъртоносно. Бясът – болест, която поразява мозъка и превръща хората в животни. Дори богатите не са защитени. Маларията, разпространявана от комари, превръща живота в цикъл от треска и студ. Консумацията, така наричат болестта, която бавно изяжда човека отвътре. Кашлица, кръв, безнадежност. По време на обсада или война, една опасност е по-страшна от меча – дизентерията. Бавната, мъчителна смърт от дехидратация. Френската болест – шепнат хората с ужас. Сифилисът разрушава не само тялото, но и ума. Средновековието е мрачен период, но и време на ценни уроци. В тези тъмни векове хората са се сблъсквали с множество предизвикателства, които са оформили бъдещето. Болестите, които са опустошавали света, са напомняне за крехкостта на живота. Черната смърт, например, е унищожила милиони, оставяйки след себе си пустош и отчаяние. Днес, благодарение на науката, много от тях са под контрол. Медицината е напреднала значително, но все още има какво да научим от миналото. Но историята им трябва да бъде запомнена, за да не се повтори. Само чрез изучаване на тези трагедии можем да предотвратим бъдещи катастрофи и да изградим по-сигурен свят.